И тогава пропозя, от уста минава, всички дрънкат спарят и устата я повтарят като стар познат урок. Все по-силно, всеки жасно, възвъградни тълкувания, става общо достояние и расте от ден на ден, като водя се захваща всяка улица завнява, всяка улица обмава и расте от ден на ден, че младен изоставен пълни градските площади, ужас хората треперят. Тя излъга като бомба, тя излъга като бомба и изтрещява обществото, завладява и от този страшен трясък всеки бива поразен. Боже, знай какво вълнение, Боже, знай какво вълнение, и от този страшен трясък всеки бива поразен. И тогава наведения пред унижения, сред народа мене грива создозвор. И тогава наведения претърпя пред унижения, пред общественото мнение съвсем.